Вече сме в клас. Добър ден, ученици. Добър ден! Като един добър ден, ученици. Добър ден! Като един казах. Добър ден, ученици. Добър ден! Днес е петък, което означава какво? Тихо там. Какво означава? Че днес ще се изпитваме. Да, кажи, Ина. Госпожо Томова, Така? трябва ли да се наказва човек за нещо, което не е направил? Разбира се, че не трябва. Госпожо Томова, Да? днес не съм си написала домашното. Ти симпатяга такава. Ненчо, Да? ти написа ли си домашното за днес? Не, госпожо Томова. Защо? Вчера посрещахме батко. 10 години го нямаше. Къде беше? Беше в затвора за убийство по особено жесток начин. Мислиш, че се оплаших. Айде, сядай. Веднага ще ти пиша 5. Марго! Я те изпитам аз тебе по български език. Спретни глагола пея. Хайде, ако ти пееш, какво ще кажеш? Ако ти пееш. Ако ти пееш, какво ще кажеш? Аз пея! Точно така. Ако аз пея, ти какво ще кажеш? Лък! Ще кажа лък! Ей, шегадико! Сядай долу. Двойка. Сега да преминем към биологията. С какво е полезна кокошката? Какво ни дава тя? Ина. Чупината ти кажи с какво е полезна. Бяло вкусно месо. Точно така. Отлично, Ина. Ненчо. Ненчо. Яйца, така твърдо сваренки. Много добре, Ненчо. Сядай. Още какво? Ваня, ти? Какво ще кажеш? Забравих. С какво е полезна кокошката? Помисли, де, на какво спиш в къщи? На какво спиш? На пода. Така. А под главата си какво слагаш? Бутуш. А баща ти на какво спи? На пода. А той под главата си какво слага? Другия бутуш. Сега, дядо ти на какво спи? Той е на терасата. А под главата си какво слага човечица? Неква възглавница. Точно така! Ако скъсаме възглавницата на дядо ти, какво ще намерим вътре? Кинти по 5, по 10 лева. И ще намериме накрая един як бой от дядо. А ти сега ще получиш една голяма двойка. Край на часа! Марк веднага от тука!